Аз мисля, че той стекло рано или късно ще... То ще нищо му няма на стеклото, то си е стекло, ама... То стекло, ама тук рано или късно ще го пробие тая... Така ще го пробие водата, бе, ти пък какъв имаш ли. Дядо Митко. Дядо Митко, абитуриент. Абитуриент. 41 години от завършването. Абитуриент от Сливен. От Сливен. Те тесни работят, ама... На фона на младежкия дом отзад. Работят ли? Работят. Вървят водичка екстра. Май това е красе. Тия сгради са много хубави. Той спира, тръгва ли? Какво става? Това е направено. То сигурно нощ време, вечерно време го пуска, да? Не бе, то сега вървеше, бе. Ето сега ще го пусна. Че е на втория бряст на фона да те снимам. Дървото на годината. Това е много хубаво. Ето, получава се водоскок. Водоскок, да. Водонапор. Но ще набира скорост. Хачи Димитър не фотографира, бе, чакай. Тук е друг лафонтена, виж. То се с по-пенест сапун. Отиваме към паметника на Хаджи Димитър. Хаджи Димитър. Много е красиво. Как хубаво са го направили център. Съди американци. Къде са тия? Американския контингент. Гледай ги знам. Ето едно... Чай тук тия да снимам героите. Кои са тия? Ела. Основоположниците на българското кино да видиш, къде са се родили. Имаме съдебна палата. Бе, аз съм влизал вътре с колко пъти. Мишо Тодоров. Васил Гендов. Основоположник на българската оперета. Ого! Я чакай да им направя една снимка аз тук с моя... Стефан Македонски. Чакай да им направя една снимка и аз тук. Хаджи Димитър. Хаджи Димитър и другия Димитър, ето го. Три. Театрото. 4.